Следва проекта, носещ наистина вдъхновяващото име Малък храм на удоволствието. Екипа на Милиоре Дизайн са Мира Михайлова и Мирослав Дървишев, които са автори на този проект. Те определят своите проекти като отражение на възгледите и индивидуалността на две отделни личности, всяка със своите мечти и амбиции, но работещи в една и съща насока. Нещата да се случват по най-добрия и най-правилния начин. Тяхната баня може да бъде описана накратко като атрактивна и с добре обособени функционални зони, предназначен за интензивно работещи хора с изразена индивидуалност и стил. Освен, че осигурява приятна гледка след натоварен работен ден, концепцията на помещението е с изчистени форми, естествени и земни материали и придава дух на малък храм на удоволствието. Каня сега Мира и Мирослав, авторите на проекта, да го представят. Заповядайте. Здравейте на журито, на всички присъстващи, на участниците, номинирани. Аз съм Мира Михайлова, това е колегата Мирослав Дървишев, който след малко ще се представи. Тази баня, изобщо участието ни в конкурса Баня на годината на Идеал Стандарт е провокиран по-скоро от това, че добре познаваме материята, свързана с баните, и в последствие започнахме да правим този тип услуга за нашите клиенти, така че ще ме извини журито за непрофесионалния ми начин на изказване, защото не съм архитект, нито колегата е архитект. Значи, преди да започнем, самата идея за проекта и концепцията започнахме от следното. Измислихме си профил на един човек, за който трябваше да изготвим баня. Този човек е интензивно работещ в голям град, космополитен, с голямо движение, интензивност на деня, на всички неща, които се случват около него. И в тази баня той трябва съответно да си почини, да релаксира и естествено да я ползва като такова помещение. Това е разпределението на банята. Това е 50 на 4, вече съм забравила колко, но общо взето 12 квадрата. Добре обособени зони, зона релакс, зона душ и вече ситуацията с седалата и умивалника. Използвани са санитарията на серия Simplio, смесители, аксесуари, душ колона Moments, вана Soft. Отделно, от гледна точка на това, че все пак човек трябва и да релаксира, особено в тази категория Experience, за мен релаксът е свързан основно с материали от природата, материали и цветове. Т.е. естествен камък марфил, оникс, който е сложен за акцент, и стъклени плочки Сине Пандеоро. Тоест злато, естествени материали и така меки цветове, които да създават усещане за релакс. Защо сме сложили стъклените плочки на тази стеничка, на която са закачени конзолното седало и биде? Защото първо, че е златна и второ отразяваща, т.е. след като човек използва ваната или да си прави вана, погледа му е насочен в тази посока, с някаква гледка, от някаква височина, в някакъв добре организиран град, но същевременно това стъкло отразява и оникса и ефекта с неговата светлина. И както казах, оникса е акцента в банята, добре осветен, равномерно, което позволява в някакъв момент да бъде намалено основното осветление и де-факто светлината около оникса
и другата декоративна светлина около стеничката да се явят една такава приглушена светлина, която да създаде този комфорт, за който говорим, съпътстващ релакс. Другото нещо, заради което сме използвали оникс с колегата, е, че той е наречен камъка на вождовете, имайки предвид, че стойността на тази баня не е малка. Тя ще се ползва от човек, който или от хора, които имат възможности, т.е. по един или друг начин те са се доказали като някакъв тип вождови. Няма значение в каква насока е. Силни, амбициозни хора, стъклената плочка с златен оттенък олицетворява блясък, светлина, вечност и един божествен и светъл характер. Тоест, египтяните са го считали за метал на боговете, а оникс са камък на вождовите. Само да напомня, Мира, времето много намаля. Да дадем възможност на Мирослав да каже нещо. Тя изчерпа темата като цяло. Аз мога да ви поздравя. Казвам се Мирослав Дервишев. Ще отговарям на въпросите на журито, така че няма какво да кажа повече. Благодаря ви. Страхотно. И много, и малко. Да. И около 60 000. Говорим за материали. Значи, понеже имаше едно такова изискване в тази категория банята да е до 12 квадрата, предполагам, че става въпрос за страните от Югоизточна Европа. Защото ако това нещо 12 квадрата го предложим на някой арабски шейх, да, за релакс, спа зона, всичко в едно, вероятно няма да е най-удачно. Да, и по-скоро европейски. Като легне човек използва декоративното осветление на оникса и тук стъклените плочи, се счита, че гледката навънка и съответно обратно е открита. Оникс, как е светен? Диоди. Моля ли да говорите на микрофона, за да ви чуват всички хора в залата? Добре, ето кажа. Ами, може да вземете в ръка, както ви е по-удобно. Цветно или би могло да бъде цветно, в случая бяла светлина, която предава реалния оттенък на самия камък. Вие знаете, че той прозира и доста добре. прозира, той трансмицира. Точно така, да. И предава една истинския си цвят, се описва по-добре на бялата или леко жълтеникова светлина. Но може и цветно да бъде. Може или не може? Значи аз мисля, че естествено това зависи от изискванията на инвеститора, който ще го слага и нали, ще влага тези пари, но по-скоро не. Аз не бих го посъветвала да, примерно, да сложи червено лето светлина. Това е точно въпрос. Именно за това сме сложили. То по-скоро те имат защото той много специално ви насочва и преди към осветление, да. никой не говори в тази посока, той има доста съществен фактор. Така е. Няма да направя коментар, аз мисля, но мисля, че това не знам, няма въпроси, може би защото нещата седят спокойно, ситуирани са по определен начин и от една страна всичко е семко, от друга страна нормален беше въпрос колко ще струва. При нас стойността, че ще е профила за евентуални клиент, защото технически банята е изпълнена. Да, на 100%. Един лъскав лук за един проспориращ човек,
човек може да бъде на висока позиция някъде, гледката показва някаква небоскъргач, където се случва цялата работа. Общо взето става правилно, нещата се наместят добре. Ние сме на това мнение, затова сме здраво стъпили за проекта, чисто технически, ако говорим. Всичко мислено до последна детайл. Значи стойност на банята около 60 000 лева, но дали да ни пренебрегвам идеал стандарт, че той заема една половина. Да. Така, да. Готви са слайдовете? Как ще мотивирате желанието си да сложите банята срещу туалетната част, а отделно панелът ще да бъде настрани? Какво ви накара? Мога ли да отговоря? Ами първо достъпа, второ, все пак докато си взимате душ, имате една страхотна гледка, на която аз лично бих се насладил с много голямо удоволствие и затова решихме душа да мине отзад. Още повече е по-практично от към това, че вода няма да пръска, да се излива навсякъде, няма да слагаме преградни стъкла, стъклени, затова спирахме така нещата. Има няколко плюсове за мен, може да се намери и недостатък, но не знам, това са гледни точки. От функционална гледна точка... Моля? Ами не знам, затова вие сте тук, ако видите да кажете и ние да се опитаме да ги... От функционална гледна точка по-често използваме и туалетното седало и бидето, отколкото душ. Това всичко на една крачка. Ако решим, че всичко това е в едно помещение, както беше зададено, като... Трябва да се оцени като стойност на кефа. Кефа да оценям този град. Да, и по-голямо, ако съм на ваната. И това го има. Да, така е, така е. Стана въпрос за спа ефекта. Аз малко спа тук не виждам. Освен, да легнеш на една банана. По-скоро релакс ефект. По-скоро релакс. Така, съгласен. Това няма много. Душа и ваната се сменят местата. Трябва да се повиши още стойността функцията. Да, мислили сме доста варианти преди да решим да бъде този, така че да, има възможност естествено. Дори имаше дискусия с нея, имахме дали да е отворена цялата стена пред душа. Но вече там се оплашихме, че пък и клиента може да е застрашен от снайперисти и така. Шегувам се, разбира се. Сложихме една хубава бетонена броня отпред. Това в кръга на шегата. Още 60 000 лева за стъкла. Да бъдат и бронирани, всичко си идва на място. Така. Някой от гостите дали има въпрос? Аз като цяло мисля, че банята е тази специално ориентирана вътре към себе. Точно така. И да, хубаво е това на мен да рече някакво леко. Мисля, че не е решението, не е търсено специално. Затова оставихме По-скоро уединение. Нали, при релакс имам предвид усещане, което дават самите материали, които ползвани в проекта. В никакъв случай спа. Значи нямам и такъв елемент дори на спа. Тази вана няма хидромасажна система или нещо от род, просто е удобна за ползване и за релакс. Продължаваме ли нататък? Благодаря за въпросите. Благодаря на вас за интересната презентация.